Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте! Какво ви вълнува днес? Отдавна този въпрос не бях го задавал, чак го бях забравил. Но, тъй като сутринта времето ни стигна да си кажа всичко, което си бях записал през тези 4 дни, пък и вие не можахте да си кажете, да сега телефонът е ваш. Ало? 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 Да. Господин Тодоров? Да. Чувате? Да. Ало? Ало? Да. Сега, миналата седмица имаше дебат по ЖП-то. БДЖ-то. Аз съм 80 годишен и съм го преживял. Толкова глупости при вас, деца, не говориха, не е било никога. Че имало съветски локомотиви, глупости. След 60-та година, знаете, внесаха от Чехия електрически локомотиви 41-та, 2-та, 3-та и 4-та серия, които движиха влаковите. След това внесаха дизелови локомотиви от Астрия, 0-4-та серия, 0-4-ки. След това внесоха румънски 06-та серия, производство на Румъния. И това бяха локомотивите, които се движиха по нашите ЖП-линии. Това, които глупо се говориха, че съветски локомотиви, руски локомотиви, това такива глупости, аз от вашата телевизия не мога да разбира. И са тези, дето се обаждат, и вие ги познавате по гласа, следя ви. Това са абсолютно глупости. Добре. Иска да ви кажа. Добре. Благодаря за корекцията. Наистина и аз си зададах, помня, не детайли, в един момент въпроса, бе, какви бяха локомотивите. Чешките ги помня, ама за руски. Сега, разбира се, като кажем чешки, имаме предвид нещо малко по-добро от съветско. Едва ли са били Сименс, нали? Примерно. Както и да е. Одеве прочетох един интересен коментар, който никой няма да му обърне внимание, че сегашният кабинет е една от големите му отговорности, да кажем, е да прихвърли едни 200 милиона в БДЖ за покриване на загуби. И сега няма време да чета внимателно, но логиката или далаверата е в това, че не се дават пари за модернизация, реорганизация и така нататък, а да се покриват загуби. Как се покриват загуби, къде се прехвърлят парите. Както на няколко пъти е ставало дума, очаква се да навлязат и частници една пловдивска фирма и като почне една, приватизираха БДЖ-то. Така, не знам. Аз продължавам да си държа на моето категорично мнение, че там, където управлява държавата, нищо не може да се получи. Говорихме сутринта ли беше за едно писмо от Андрей Киряков, където описва положението в Български пощи. Аз сега все пак не работя от време на време с пощи. Идва там, не знам си коя частна фирма и вади едно екранче и вика, подпишете се и така, хоп,
Ето е пратката, ето е фактурката, довиждане. Или вали касовата апарат, че ми взима парите. Отивам в държавната поща и почва едно ровене в едни кашони. Освен компютрите има и ровене в каша. Както и да е. Но преди малко излезе една новина, не знам дали преди малко или сега я видях, която е върха на... На кое? Гърция и Турция започвали да умуват как да прекарат коридор транспортен, заобикаляйки България. За да не се сблъскат, за да се отърват от държавната далавера. Знаете, там някакви убис, заразяване, па не знам какви такси, па пари за прегледи, па пари за онова, подкупи. Гърция и Турция. Турция, която не е член на Европейския съюз. Даже. Се чудят как да заобиколят тази България. Кво стана там, дето хванаха фирмата, не знам какво, милиони, нищо. Кво стана, дето на един министър, той още не се отрекло от думите си. Му предложиха едни дебели пачки, за да млъкне. Кво става с обвинените за даване на подкупи? Ми те се издигнаха. Забрави се. Така. Сега, казвал съм много пъти, че се учудвам на мързела на така новите поколения колеги, които чули от тук от там нещо по пресконференции от пощата и пишат и коментират и ги мързи да пуснат в Гугъла най-елементарното. Или ако пусне, чете първите 5 публикации. Обаче все пак се намират журналисти, които се ровят по-надълбоко. И не помна сега коя беше журналистка, вижда новината от правителствената прес-служба, че за изборите ще отговаря Росен Карадимов. Сещате ли си кой е един такъв звитна държавник, който е във властта поне от 40 години. Беше първи секретар на комсомола. И през годините забравихме, че е бил първи секретар на комсомола и беше един от тези първи секретари, които правиха впечатление. Имаше ни комсомолски лидери, които не можаха да направят кариера. Имаше един, скоро го споменавахме, Милчо Бошев, той плавчанин май беше, който стана председател на Асоциацията на производителите на безалкохолни напитки. Бе, не е малка работа, ама нищо не е. Росен Карадимов, който беше банкер, сега отговаря за изборите. Една колежка се поразровила и открила едно интервю с Весела Лечева от преди 15 години. Весела Лечева коментира тройната коалиция и казва буквално. Говори, мисля, че за 2007-2008 година ли говори. Или малко по-късно. И казва, в края на втория ни мандат двама души управляваха България. Делян Пеевски и Росен Карадимов. Абе, нали се борим да се отървем от Делян Пеевски? Ние сложихме сега неговия колега Леортак ли от 2000 и коя година? А сега де, кой е решил точно първия секретар на комсомола и
колега на Делян Пеевски по някаква форма да урежда изборите. Ма 99% съм сигурен, чия е била на места. Здравейте! Ало! Здравейте! Добър ден, Живко Желев се обажда. Аз знае твоята огромна привърженост към тотална приватизация на всичко в държавата България. Преди малко коментираше железниците, българските държавни железници, и каза, че крайно време и те да бъдат приватизирани. Искам да ми отговориш на два въпроса. Първо, как ще се почувстват над 2 милиона пенсионери, в които влизаме и аз, и ти, когато българските държавни железници бъдат евентуално приватизирани и бъде отменено правото на пенсионерите, аз и ти, и още към 2 милиона и нещо, да ползват 50% намаление за пътуване с средствата на българските държавни железници. Ама искам ти да ми кажеш, аз ще кажа, да губиш. Да, аз ще кажа. Така поставен въпрос, извинявай, не е професионален ли да кажа. Не знам дали приватизацията е най-добрия ход. Говорим за това, че българската държава не може в обозримо бъдеще, както се казва, не може да се оправи с железниците. Такава ни е държавата, такива ни са кадрите, така икономиката ни е подчинена на едни крадци, да кажем, че не, България не става. О, сутринта гледам, някой написал. Бях в Русили, Варнали, там транспорта е общински и ми се приплака, че ние го дадахме на частниците. Ама то, няма подаръци на частниците. Има сключване на договори. Примерно, ако се даде БДЖ, се приватизира, то тогава може да бъде на база договор, който да гласи следното. Всяка година държавата дотира железниците за поевтиняване на билети с, казахме, от 9-200 милиона. Тоест, кой частник иска да управлява железниците срещу 200 милиона при положение, че не промени цена на километър толкова, за пенсионери 50/100 и така и така, срещу което получава 200 милиона. То сега също е в общинския транспорт. Договорите с превозвачите сключени на база договореност. Ние ви даваме 10 милиона примерно, но вие ще държите билета на 1 лев и картите на не знам си колко лева. Никой не е казал, че държавните дейности трябва да се подаряват и на безотговорни частници. Въпреки, че частника пък винаги намира начин да заобиколи договора. Може би не всеки частник. Това е положение. Сега не сме седнали да обсъждаме дали да се приватизира БДЖ, но искам да ви кажа, че на тази хранилка евтините билети и карти и ни хора се оправят дириджето за цял живот. Никога няма да забравя, при 10 години или беше при едно там разследване на кражба на дизел. Ама кражба, синдикалните лидери се оказаха тартори на групата крадци. Но когато им кажа, дайте тука сега да видим персонала, не трябва ли да се намали, те рипат. Не, няма и така както иде.
Та одеве като казах, че Гърция и Турция искат да ни заобиколят, имам предвид, че границите ни се управляват от държавата. Та министър-председателят, турския посланник, та кой ли ни беше на граница? И не става, не се получава. Така. Някой да каже добри думи за държавата. Сега държавата да е жива и здрава, че наближава време за пенсии. Някой чул ли кога ще се дават пенсиите? Защото, какво се получава? Със замислих от деви. Шести петък празник. Седми след празничен ден се пада в събота. И според един закон приет неотдавна, абсурден, трябва да се отпочива съботата. И се пада понеделник, допълнителен почивен ден. Нали правилно разсъждава? Понеделник е 9 септември. А сега да ще празнуваме 9 септември, а пенсиите ще дойдат на 10. Защото пощите държавните ще почиват. И някои банки, не всички. Та пенсиите на 10, драги приятели, така се очертава. Ако бъркам, кажете. Това са 3 дена ли, така че по-икономично, за да ви стигнат парите и точно на националния празник. То не е национален, къв се пада. Някои хора, айде да не се слагам, там ще си броят парите. Стотинките, искам да кажа. Ало! Чест и почитание, господин Тодоров. Аз да кажа нещо вълнуващо. Понеже споменахте за тези, които се роват журналисти, и които анализират, да спомена, четох две неща. Едното беше един анализ на, мисля, че колежка, сега в момента не мога да се сетя името, но която казва, преходът започна с извеждането на Тодор Живков от Бояна. И сега гледаме, може би наистина завършва, с извеждането на Ахмед Доган от Бояна. Тези сравнения са интересни и по-нататък казва Тодор Живков, като беше изведен от Бояна, след това Бригос Прухов доведе Бойко Борисов да му бъде охрана. А пък сега е интересно, понеже двете ДПС-та кандидатстваха като коалиции. И двете ДПС-та имат две партии, които ги, както на времето царя беше с българските жени и не знам какво, и други, даже и ППДБ постоянно бяха с бургаската партия, коя още беше. Но тази се е разровила в двете партии. И за мое голямо изумление, значи в едната партия, която подкрепя ДПС Доган, вътре са такива ченгета, дето не просто ви е бедна фантазията, и то такива, дето имат всичко от икономиката дадено, нали, и те самите, и децата им са в това, и така настък. И двете партии, които са така мандатоносители. Обаче в другата, която е на Пеевски, има също две партии, които са мандатоносители, които са още по-най-най такива ченгета. И както много хубаво каза един от тези, които спорят по телевизиите, викате, ЦИК, най-хубаво да ги кръсти ДПС, не ДПС 1 и ДПС 2, а ДПС първо главно и ДПС 6 главно. Защото сика тук борбата е между тези две главни управления, което аз го оценявам като супер попадение, господин Тодоров, и не че успех.
Сега, без да съм специалист по главните управления, между тях съм чувал, че има през годините някакви напрежения, да кажем. Ние много малко знаем за вътрешно партийни, административни. Както съм споменавал, едно време имаше някаква тайна война между Министерството на вътрешната търговия и условите и услугите и Министерството на леката промишленост. Пример, да не се разпростираме. Та заслужава човек да се рови и като стана дума за Тодор Живков и Бояна, да се върнем към тъжната новина от сутринта, че е починал Иван Гарелов. Да кажа още веднъж, не бих казал, че сме били приятели, но се е случило, не знам колко пъти там да си говорим. Но в Свети Влас съм ви разказвал, като беше при 5 години фестивала Крето. Той е организатор. Ние като най-старите, сутрин ставахме първи и си пиехме двамата кафето и един час никой не сяда на нашата маса, защото другите спът. И той ми разказа, така споделяше, че на тези години се опитва да печели от установяване на контакти. Казва, тъй като аз познавам много хора и богати хора, и те някой път им трябват медии, не знаят към кого да се обърнат и ме молят мене да ги свържа с медиите. А тъй като аз познавам и медиите, знам при кого да отида. Те се срещат, разбират се, каквото и да значи това. И след което казваме, вече ме заобикалят да ни си искам процент. Пример. Та, няма да забравя, искам да ви кажа, вие сте разбрали с най-добри чувства. Съм бил винаги към Гарелов, независимо, че той е бил... От първо главно, ли, казвал съм много пъти, че между първо и шесто там разликата е значима. Няма как да бъдеш международник, като Иво Инджев, като не знам кой, и да не си там в първо или второ главно и да пишеш някакви отчети, иначе не те пускат чужбина. Така. Мисля, че Гарело, Бог да го прости, някой сега пише за умрелите или добро или нищо, по-добре нищо, намеквайки за така. Аз мисля, че той се опитваше като стотици други журналисти в рамките на системата, в рамките на собствения си избор да подпише, все пак да запази някаква честност или уважение към самия себе си, ако щете. Той направи, няма да вървя по линията или дурборо, или нищо, той при всичките си международни филми, коментари, някой от тях вълнуващи, човешки, за едно детенце имаше един филм и така, той намираше в международните теми, как да кажа, да се опази от грубата пропаганда. Поне аз не си спомням. Имаше международници, които Никарагуа, Фидел Кастро, Америка, също, както и да е. Той така малко заобикаляше грубата пропаганда, но в един момент, не знам кой си го спомня, не издържа по време на възродителния процес и дали сам реши или някой го беше подсетил, абе Иване, ти много мълчиш по възродителния процес, и той излезна в едно специално време, което ме кара да вярвам, че е бил потикнат и заигра на струната, че сега не помня точно думите, че турците са лоши.
През лято на 89-та, когато се оказа, че хиляди турци отиват на екскурзия в Турция и няма кой да издои кравите или да ожени, и започна една пропаганда, че е пълна лъжа, че турците са трудолюбиви, напротив, те са мързеливи, злобни и не знам си какво, към всички турци. Сигурно сред турците има и такива, и накива, но имаше един такъв момент, когато може би се отразяваше, както се казва, на стоковия фонд, че ние търпим загуби в селското стопанство и трябва да се намери оправдание. И та Гарелов се прояви или влезе в тази риторика, която не прави чест на никого. Но след 10 ноември, ако си спомни някой, той излезе и се извини на българските турци, което ни познава много журналисти, които обслужваха властта по време на така наречения възродителен процес. Беше много интересно как се опитват, а някои успяха да си откраднат от видеоархива, който е много пазен, откраднаха си рулоните с записите, как обикаляха по границите. Вие къде отивате на екскурзия или отивате? Откраднаха си ги. След това станаха, разбира се, тези журналисти. Не знам както е. Да, той се извини и аз му повярвах и тогава си помислих, че може би той е бил така потикнат да влезе в тази риторика, която ни му иде по душа. Иначе той си беше верен войник на партията, така си мисля. Името му не си спомнят да се свързва с някакви по-остри критични думи. И също няма да забравя един разказ, когато в Бояна на 1 ноември Тодор Живков събра каймака на журналистите. Аз не бях там, аз чаках отвън. И тогава той произнася у нези сакрални думи, че социализма е едно недоносче и че ние трябва да почнем от начало. И ми казаха хора, които са били там, казва, Гарелов беше вика на първия ред и ръкопляскаше, ставайки така. Вика, не разбрахме на кое ръкопляска, дали на Тодор Живков ръкопляска или на думите, че социализма е едно недоносче. Не, тази тайна отнесе със себе си Гарелов. Бог да го прости. Здравейте! Ало? Да. Малко се връщам на Евгений, когато каза, че бе някой да каже нещо хубаво за България. То е много трудно да се каже нещо хубаво. Обаче едно много интересно изследване, което може си го видял преди... Току-що го видя. Току-що. Отдолу на Фейсбук. Да, да. Кажете. Да, много е любопитно. Значи сравняват със средните заплати на столиците на европейските градове и не само през Турция, Русия, цяла географска част на Европа. И се оказва, че средната работна заплата в София е по-висока от Букурещ, от Будапеща и забележил по-висока от Атина. Нали? Тоест, и Анкара. Нали, така се развива икономиката, че много хора лежат на стари лаври. Оказва се, че нещата са много динамични за 10 на години. Това обаче не значи, това наистина направи тук и друго, където преди, само преди 10 на години, 5-6 години, между 5 и 10, спомням, че гледах подобно нещо, нашата заплата беше много ниска, средната заплата в София, нали, София, това е важно да се каже, защото със сигурност не изглежда така класацията, коя е за страната. Но пет столици ги минаваме, изравняваме с Португалия,
сега там Сърбия, Македония, Белград, Скопия са много назад. Но пък другото, което правиш ли е, че руснаците при тези санкции са с по-висока, доколкото виждам, от една трета от европейските столици средна заплата. Сега тук обаче има една уловка. Това изследване днеска много го публикуваха, но има една уловка, която показва, която се нарича за един индекса на Джини. Сигурно съвсем различни, че е класацията, ако пуснат средните заплати в Пловдив, примерно, или в Каспичан. Това показва, че много е високо неравенството у нас. От друга страна, на столично ниво, сме много-много напред. Благодаря. Да. Преди години съм коментирал тази тема, че според мен и сигурно съм чел нещо. Високите заплати в столиците са най-сигурния белег, че държавата не е вред. Огромни столици с високи заплати има само едно обяснение, че в столицата има голям процент високо скъпо платена администрация, която трябва да бъде изхранена от бедната провинция. Това е. Друго обяснение няма. Администрация, на която постоянно се увеличават заплатите, министри, генерали, не само министри, има там 100 агенции, асоциации, бордове, всичко. Помните ли как Бойко Борисов, това е отдавна, никой не се е сещал, как Бойко Борисов в началото, това беше, мисля, в първия му мандат, когато се опитваше да направи някои неща, може би под влиянието на едни съветници, там суиди или не знам какви, и се опита две министерства да ги изпрати в провинцията, включително Министерство на туризма ли беше в Пловдив. Какво се случи? Провал пълен. Пълен провал. Първо, този разглезен, пак казвам, проблема не е в министъра. Проблема е, както се казва, в средния ешелон. В това министерство и всички министерства има и ни стотици, как да ги наричем, кибапчийски котита, които не можеш да ги мръднеш. Одеве в там писмото, изпратено от Андрей Киряков за положението в български пощи, се казва, и стоят едни лелки под едни климатици и не си мърдат задника и искат да реформират пощите и ти казват какво да правиш. Сигурно навсякъде е така. Първо се оказа, че това министерство трябва да му се намерят общински апартаменти. Второ, тези, които трябваше да работят в Пловдив, поискаха всяка седмица да им се плащат командировъчни, защото се пътуват при семействата и ред други претенции. И балонът се пукна, балонът на децентрализацията. Ало! Ало! Здравейте, чуваме ли се? Да! Чуваме ли се? Чуваме се! Когато в една държава има малък брой много богати хора, значи има много голям брой бедни хора. Така че да коментираме и софийската върхушка е напълно излишно. Аз ще припомня само два случая в световната история, че от Цариград, Истанбул или Константинопол, кой както го нарича, турската столица отиде в Анкара. Бразилия мисля, че постъпи по подобен начин, като се премести столицата в новия град Бразилия, който беше построен. Всичко бързо води до проблеми.
но е крайно време да почистим Авдиевия обор. И престанете да цитирате Бойко Борисов, а цитирайте Станишев, цитирайте Царя в кавички, цитирайте Иван Костов, всички, значи, други кешмистери. И престанете с тези глупости, защото просто не на забавлявате даже. И това са работи, които въобще не трябва да се коментират на хора на нашата възраст. Ние сме видяли толкова много и всичко, че аз винаги казвам, тази бивша червена болшевистка власт ми дължи по един живот. Кой ще го плати? Да, на мен ми дължи тази власт само 40 години. Имах един приятел и колега, който беше роден 56-та година. Априлския пленум, когато Тодор Живков идва на власт, и 88-9-та година сме седнали и той вика: животът ми мина 30 и колко години при управлението на един човек. Искам да доживея друг човек да ме управлява. Само от първия ми ден до днес, само Тодор Живков ме управлява. И ние доживяхме, ама сега какво викаме? Ех, прибай, точно то ни било лошо. Ало? Ало? Само една бележка да направя. Значи нищожна е частта на държавната администрация, общинската в София, за нищожен е нейния принос за тая висока средна заплата, по-висока от 5 тук съседни източноевропейски страни. По простата схема, като извадим от държавната и общинска администрация учителите, и които са равномерно разпределени, то равномерно не е, защото София има 1,5 милиона население. То се получава, че 3-4% от населението в София е тази администрация. До 6. Така че там високата заплата идва от жестоката конкуренция за качествени хора, която става сдигане на заплатите локалните в София от частния бизнес. Това е обяснението. Икономистите така го обясняват. Благодаря. Не знам, но това, което аз съм чел, че там, където имаме силни мегаполиси, а те се обрастват точно заради по-високите заплати. Положението... Помните ли колко години столица на ФРГ беше Бон? Едно никакво градче. А? Що така? Здравейте. Ало? Да. Здравейте, господин Тодоров. А да кажем и ние кога ще свърши прехода. При това ми се искаше да кажа защо Турция и Гърция заобикалят България. Еми точно преди 2 години българската митница имаше частни. Не знам ти беха. И когато почнаха да правят тия проверки, оли изстровихме децата и Европа изстровихме от пестициди. Едни репортажи от турските производители на място казват така: нас да проверяват редовно тук при производството. Проверяват на когато тръгват колите. Турската граница ги проверява и когато отидат на място по Европа, там си ги проверяват магазините. Чисти са. А българската митница, това при 2 години, тия прословутици, които прозвучаха тук 100 милиона, 100 хиляди лева, така, казва ги бавят по една седмица пробите, носят ги в София, па ги връщат, защото държавни. А сега да видим кога ще свърши прехода. Господин Тодоров, не става просто омраза, както казахте вие, нито към Гарелов, нито тие към гареловци. Омразата е животинско, не е човешко.
Така че от първо до шесто и обратно е все едно, все равно. А пък преходът ще свърши, ако успее днес България да не регистрира тези две партии, БКП и БСП, за участие, защото те не можаха да ги ликвидират по друг начин, те сами се ликвидираха, бе. И пак мъчат сега точно тия едни ребелари, едни издеми такива и президент искат да ги по някакъв начин пак да ги ресират. Е, това ще бъде приноса на България, това ще бъде края на това. Ако не бъдат регистрирани и ако те не участват вече, ама заедно с тях и ни други има, които днес решават да са коалиция. А, и докато, ало? Да. Докато президента назначава такива като Кадринкова, това ще е България. Няма да има край на преход. Благодаря. По повод Кадринкова, един колега от София е написал нещо като открито писмо до президента Радев, където пише: оляхте се, господин Радев. Предшественичката, която беше начало на СЕМ, пак избор на Радев, бе някакси беше по-прикрита или неизвестна. Тук Радев дали пък не е бил подведен. Но това наистина е оливане. Не знам. Кадринка е шеф на сайта на СБЖ, а начало на СБЖ е Снежана, коя беше, която е агент на службите. Значи, сега едно е на времето да си агент, работейки в БНТ. Друго е начало на Съюза на българските журналисти, създаден преди 100 години, 34 години след промените, да е председателстван от човек, който няма творчески постижения, а има агентурно минало. И сумата и честни журналисти се записват в този съюз, за да там някакви карти или получават за почивки, помощ или нещо такова. И друг път съм питал, защо творческите съюзи, СБЖ на писателите, на кинодейците, които 89-та година направиха така, че България вреше и кипеше. Съюза на журналистите, последните му конгреси преди и след 10 ноември, по цели нощи спяхме в залата. Цели нощи се карахме. Как да изгоним ченгетата? И те сега официално взеха властта. И си викам, а дали пък в този, не бих казал партия, червено-чингиджийски конгломерат. Да има умни хора, които да си спомнят уроците на историята, когато забраняват БКП, да кажем, и се създава една уж легална там работническа партия. Това съм го учил в учебниците. И излиза директива да се овладяват масовите организации, женските съюзи, съюзите на трезвениците, младежки съюзи. И така да се увеличава периметъра на обществено влияние. Та дали е онази тайна държава, която не можем да идентифицираме, някой не е взел решение да се овладяват СБЖ, СББ, СВК и така нататък, което и става. И СЕМ да се овладее.
и БПЦ, Православната църква, да се овладее и... Здравейте! Здравейте, господин Таров, меч от телефона. Какво ме вълнува момента, темата да си кажа? Вчера много ме развълнува за едно малко момиченце на 3 годинки, спешно се нуждаеше от трансплантация сърце и бял дроб. Нашата България е злата. За 2 дена събраха 250 хиляди евро или долара и мъненкото кукиченце. И то си рачи, майка му починала. Благодаря ви, вика, добри хора. Друго, което ме идосваме, че не ме вълнува идосваме, че месят тия нашите партии, да не ги изборявам, БСП-то, ДПС-то, вместо сега да се тържат лектората, те правят само скандали. Гонат си хората от турните. Но аз пак ще отида, защото аз ви казвам за какво гласувам. Не подкрепям никого. Второ, говорихте преди малко за транспорта. Един господин каза, че в Варна и Бургас няма. Цяла България транспорт е обществен, само в Пловдив е частен. Трето, пенсии ги увеличиха с 11%, аз се радвам. Няма значение, аз не съм толкова никога. Но транспорта го дигнаха с 60%. А много пенсионери, автобуси вече те не могат да барат извън градските автобуси, хората пътуват с влакови. Влаковите в събота пътувах пак от Стамбулиш до Пловдив. Окаяно състояние закъсняват влаковите. Даже влак от Пещера беше автобус. Аз знам, че никога паше, защото той ходи в Кадиево, ходи в Тодор Кавлешко, ходи в Прославто автобус и пътя му от Стамбулински до Пловдив е точно един час. А те си имат парите. Друго, много благодаря. Благодаря да сме живи и здрави и да вас пожелавам приятно предаване. Всичко добро. Чухте ли? Влака от Пещера ли беше? Беше автобус. И аз от време на време гледам по Христо Ботев, минават автобуси на ЖП-то. С 5 души вътре. Това е влак. Иначе се лашка 100 тона локомотиви и вагони за 5 души. В някои линии. И по-евтино е с автобус. Обаче няма как да се закрият. Закрият ли се линиите тези 5 души, които са свикнали да се пътуват с влака и да играят билот вътре и да плащат по 1 лев билет, те ще дигнат джангър, ще се намесят партии, убиваме евтиния транспорт и така, и си пердашат влаковите композиции празни. Да ни говорим, че за всяка влакова композиция строят ини началници, там в най-голямата сграда, не знам колко началници има. Ало! Извинявам се, че се обаждам. Отново не искам да кажа нещо важно. Господин Мечев е напълно прав, че много трудно можеш да си избираш така, ако си по-критичен за кой да гласуваш. Но само да кажа, защото съм участвал доста така в администрация на избори, сега вече не участвам. Да идиш, да се разкараш и да гласуваш, да не подкрепям никого, всъщност нищо не помагаш. Нали? Защото тези гласове не влизат по никакъв начин, не се отразяват на нищо. Те не намаляват корпоративния вот. По същия начин се едно не отиваш да гласуваш. Корпоративния вот процента му е много голям, защото малко хора отиват да гласуват и затова тук говоря съвсем неутрално. Няма значение за коя партия ще гласуваш, обаче като не гласуваш за никое или отидеш и гласуваш, не подкрепям никого, всъщност неволно подкрепяш купуването на гласове от махалите от Пеевски или от който ги купува въобще. Това е факта, за съжаление. Това е измишлено, не подкрепям никого. Хората си мислят, че като отидат са проявили някаква гражданска съвест, то са отишли и са им казали на нея, че не ги подкрепят. Ама това никой, това никой не го обръща внимание на това нещо. Призовавам да се гласува, като няма за кой, да се гласува за най-малкото зло. Тоест, кой най-малко краде или кой най-малко лъжи, да се гласува така. Това е моят съвет. Благодаря. Ама как да разберем кой краде най-малко? Имам един приятел, уж десния спектър, който каза, а Кирчо и Кокорчо колкото откраднаха, никой не е откраднал толкова.
Викам, колко са откраднали, абе, ти нищо не знаеш. Викам. Друг па вика, колкото Пеевски е откраднал. Трети, Бойко говори. Как да разберем? Казва ли ти някой? Алло. Алло. Да. Намали. Евгений, Христо Николов да има много здраве от мене. Живко Желев. Христо Николов да се фантазира неговите зеленовъзгледови разбирания за устройството в високи сини планини, реки и златни равнини, долини, небето като от коприна, това е моята родина. Христо Николов да се фантазира колкото се иска, обаче Христо Николов не може да ме накара да подкрепям когото и да е, след като аз не искам да подкрепям никого. А неговите фантасмагории за корпоративния вод да се ги навре в компютъра. Благодаря. И сега само не събийте се. Така, нещо извън политиката. Айде пак да се върнем към моето море, дето до вчера. Та разказвах сутринта, че събота ли беше в неделя, в събота, като беше по-лошо времето, с дъщеря ми отидахме в стария Несебър и видях как хиляди маса народ, всеки нещо си прави, забавлява се, един зел пи бира, друг яде сладолет, трети пазарува, четвърти зяпа, пети и шести се снима. И все пак минава времето, дето се казва. Те сме седнали с дъщеря ми, една масичка на главната чаршия, гледаме народа и дъщеря ми, която не е така журналист с ясни обществени политики, изведнъж вика, бе, тате, що вика тук има толкова народ, а в стария град няма никой. И викам, бе, дъще, този въпрос аз се го задавам от 100 години. Онзи ден, нашия кореспондент от Ню Йорк, архитект Дики Джиев, отново е написал няколко реда спомени за това време, когато стария град беше жив, когато имаше хора, деца, магазинчета, може би, за да живеят хората. И как след това, да не споменавам имена, онези, които все пак го възстановиха, го унищожиха, тъй като той опустя. Спомням се още край на 70-те години имаше умни пловдивчани, които вика, бе, ние го затрихме този град. Изгонихме хората. Изгониха ги, изкупиха им за стотинки там старите мебели и така да не продължава. Та, аз отдавна не съм ходил в стария град, но дъщеря ми казва сега в делнични дни особено, няма хора в сравнение с Несебъра, може би в сравнение с Капана. Милата или по-милата година, милата като се върнах, там бях, нали, в Истанбул, в Охрид и къде още, и тук разговарях с едни началници на културата и стария град, викам, бе, що там има хора туристи? Има кебапчета, има захарен памук, има царевица, кести. И да ни кажа коя, ми каза от високо. Ние няма да правим цигански пазар от стария град. Леле! И чета сега, пак ще има инсталации по улиците.
пак държавата, т.е. ние сме дали някой да си измисля инсталации. А Людмил Попов, нашия колега, одеве ми остави ей такъв труд с менюта. Ако той има възможност да направи едно ресторанче, българско, пловдивско, написал менюто човека, менюто написал, ама никой няма да му протегне ръка, ако правиш инсталации, безсмислени глупости, можеше, но не и за пловдивски ресторант или скара, или не знам какво. Много странен град сме ние. Хората ти докарали туристи, ние не можем да им вземем парите. Ало! Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Гледам и слушам внимателно предаванията и ми направи впечатление, както изказването на Христо Николов, така и на Живко Желев. В известна степен не, но почти напълно подкрепям изказването на Христо Николов. А отричам изказването на Живко Желев. Първо, в изказването му имаше една тънка жилка на сарказъм. Но оставим това. Всички трябва да си задаваме сутрин въпроса, като се събудим. Думите на американски президент. Преди да искаш от държавата, помисли и кажи какво си ти дал или ще й дадеш. Но реално, естествено. Всеки трябва, който има право, да гласува. Защо? Защото това е неотменно право на един мислиш разумен индивид човешки. Защото това е, дето се казва, единствения начин да се чуе твой глас. И ако не се чуе, има други форми това да стане. Но да не оставим това. Така че трябва да се гласува и когато в време на агитацията, предизборната, по махали, по там салони, по квартали, се явят кандидатите, всеки един да стане и да каже, извинявайте, аз, моето мнение, искане е еди какво си, ще го осъществите ли? И той да каже, да помисли, реално ли е или не, но всичко да бъде искрено и честно. Тогава ще има успех, тогава ще върви България напред. А иначе ще не асимилират други и ние ще си бъдем виновни. Благодаря за вниманието. Да, прав е, дядо Владо. Още един зрител. Айде да закрием някой. Здравейте. Ало? Да. Ай. Добър ден. Аз съм най-млад. Ще кажа на най-дъртия да му дам малко акъл. Значи като станеш сабахен, обърни се към Господ и му благодари за прекрасния ден, който ти е приготвил. Разбрай ли за това? Аз пък подкрепям Живко Желев, защото не е дървен философ, като нашия, вашия тук придворния философ, който го дава ти, който колко пъти казвам, дари го пипати. Защото е голям цирка тия. И какво друго беше? Най-важното, трябва никой да не ходи да гласува. Точно обратното пак. Виждате ли как се разминават нещата? Когато никой не иде да гласува и не ги подкрепи тия, нещата тогава ще се оправят. Трябва те да разберат, че никой не иска по този начин да живее и да бъде управляван. Айде, чао! Като че ли досегащото управление са го избрали извънземните. Пак ние сме си го избрали. Оф, айде, стига за днес. До никъде не стигнахме с гласуването. Поне иначе чухме някои интересни неща.
До утре!